11 часа и 18 минути. Това ден продължава, уважаеми зрители. Отиваме към кулоарите на парламента. Там е Михал Камбарев. Прощавайте. Здравейте, господин Камбарев, народен представител от Продължаваме промяната, Демократична България. Здравейте. Сега, господин Камбарев, кажете ми по водещата тема от днешния ден, която следим и ние всички медии, а именно блокадата на София от земеделците. Ще инициирате ли срещи народните представители? Има ли изобщо връщане назад от това, което бе гласувано окончателно по отношение на освобождаването на вноса от Украина? Така, вижте, абсолютно разговори трябва да има. И тук трябва да се кажат няколко неща много ясно и точно. Първото, което трябва да знаят всички зрители, е, че до момента, въпреки че забраната падна, няма нито едно зърно внесено от Украина. Едно от условията на протестиращите беше изпълнено вече, т.е. бяха договорени квоти, за да може да има ограничен внос, но все още няма абсолютно никакъв внос. Това е важно да се знае. Второто нещо, което е важно да се знае, също е нещо, с което плашат хората и виждам, че по всички медии го комуникират, че украинското зърно било опасно. Направих си труда да извадя малка статистика. Искам само да ви кажа, че преди да бъде наложена тази забрана, всъщност в периода от 1 октомври 22 до май 23, всички пратки от Украина са били проверявани. Това са 575 проби, включително за тежки метали, радиоактивни метали, всички изисквания на Европейския съюз и няма никакви отклонения. Тоест там също няма проблем. Но тук вече искам да кажа, че тези протести може би идват на време, защото трябва да започнем един дебат за българското земеделие и българското животновътство. В каква посока? Това вече е голяма тема, която в тематиката на събитията българският народ е казал, каквото посеем, това ще поженем. Десетилетия наред ние сеем земеделие, което се възползва от субсидии, което лежи на субсидия, не което произвежда. И в момента виждаме, че нашата земя, тя не се сее с домати, не се сее с краставици, ние не произвеждаме. Ето, аз съм от Смолян в миналото. Там има сгради, които са били картофохранилища. Оттам са се карали картофи, оттам са се карали тирове с боровинки, а в момента ние едем картофи от Египет. И тук вече ние трябва да се зададем истинските въпроси. Защо ядем вносна храна? Защо не ядем българска храна? Следващия въпрос е защо българските работници работят на полета в Полша, работят на полета в Нидерландия, не работят на нашите полета. Господин Камбарев, прекъсвам ви, за да ви попитам, понеже казахте нещо под формата на въпрос, го зададох малко по-рано. Трябва ли да започнем, вие го наричате дискусия за българското земеделие, аз питам обаче нещо друго. Трябва ли да се направи проверка на пътя на субсидиите в аграрния сектор, например? Попитах това господин Стефан Янев, лидера на Български възход, тъй като ми беше на гости малко по-рано тук в студиото. Имате ли вие опасения по отношение на този път на субсидиите, компенсациите, опасения за някакви машинации? Да бъда честен, по-скоро не. Не смятам, че земеделците или както ги наричат в помедиите зърнарите са правили машинации. По-скоро смятам, че това е проблем на държавата, а именно на парламенти, на управляващи. Най-вероятно в миналото така са били зададени тези субсидии, че са насочвани приоритетно към определен брой хора, което, разбирате, означава, че не всички стигат, до не всички стигат субсидиите, не стигат субсидиите до животновърите, малките животновъри, малките производители, а всичко се насочва към един големи, така да кажем, производители на зърно, което понеже, е проблем да, и което сега трябва да променим. Да, не искам да слагаме под общ знаменател всички браншови организации, тъй като, вероятно, мисля си, има със сигурност земеделски производители, които не са толкова крупни, полагат усилия и труда си, за да изкарват своята прехрана. Имате ли опасения, че има неравнопоставеност в сектора? Имам опасения, че към момента виждам, че може би няма желание за диалог или поне това е моето усещане, наблюдавайки отстрани. Смятам, че трябва да седнем и да разговаряме, тъй като има вече две покани от министър-председателя Николай Денков, на които никой не се отзова. И смятам, че всички браншови организации трябва да седнат и трябва вече приоритетно да си начертаем как развиваме българското земеделие. И тук не казвам да вземем пари от едните, да ги дадем на другите. Видяхте преди два дена, министър Асен Василев каза, че ако забраната остане, ние ще губим по 40 милиона на месец. Какво означава това?
Нека по-добре пуснем някаква част от по-евтино зърно, което да намали цените. Знаете, че зърно, слънчоглед, фуражи имат отношение към фуражите, към цената на месото, към цената на олиото. За да може леко да се нормализират тези цени, не губейки 40 милиона, ние можем дори да компенсираме част от производителите, които твърдят, че биха загубили. Но тук проблема, нали разбираме, че е много по-голям. Сутринта гледах други интервюта, в които всъщност производители казват: ние не можем да си продадем стоката в Гърция. Гърция залята от зърно. Ние не можем да си продадем стоката в съседни държави. Те са залети от това производство. Тоест, как се разрешава тогава този проблем? Проблема се разрешава, като ние приоритетно седнем и си кажем нашата земя какво най-качествено може да произвежда. Няма как ние да се съревноваваме с най-големите житници в света. И това е нещо, което с годините се е наслагвало, нали? Ние всички го разбираме. Ние трябва да започнем да си произвеждаме обратно домати, да започнем да си произвеждаме ябълки, да започнем да си произвеждаме Звучи много хубаво, господин Камбарев, обаче аз се чудя как ще се случи това нещо и колко бързо ще се случи. Надявам се по-бързо да се случи. Колкото по-бързо се седне на масата и започне да се говори за българско земеделие, за български храни, за българско качество, за български супермаркет. Прекъсвам ви обаче, защото имам конкретни въпроси. Това са в рамките на пожеланията. Аз бих се радвала, ако това видя като резултати след известно време. Вероятно и нашите зрители да си възвърнем производителността в секторите, които в момента ги няма. Смолян в момента замира там не само земеделие, там и животновъдите замират. Господин Камбарев, пресолили се манджата с използването на фразата за терористите според вас? И пак ви питам, разговори с земеделците очаквате ли да се случат на практика на фона на блокажа на столицата? Очаквам да. Трябва да има разговори. Няма друг начин за решаване на проблеми. И колкото и едната или другата страна да е допуснала някаква грешка, да е изпуснала някоя дума, ето пример с дори примера Денков, се извини, ако някой се е обидил, но смятам, че той имаше отчасти своите доводи. Смятам, че ще има диалог, трябва да има диалог. Без диалог ясно е и на едната и на другата страна, че решение няма как да се намери. И да завършим на финала на нашия разговор с това, с което всъщност вие започнахте, тъй като от вчера и в ефира на Нова се опровъргаха твърденията за това какви стоки от Украйна влизали с тежки метали, радиоактивност и не знам си още какви неща. В крайна сметка колегите от Здравей България опровъргаха това с свои гости, представители на институциите, които точно контролират вноса на различни стоки, с конкретни числа, като доказателство, че такива стоки опасни не влизат за хората. На какво се дължат тези внушения според вас? Допускам, че това са политически внушения, които да допринесат за по-голямото обществено напрежение и натиск, но само още един довод да ви дам, тъй като знам, че и аз като зрител не винаги вярвам на цифри, които ми казват по телевизията. Самите зърнопроизводители казват: ние не можем да си продадем стоката, защото Гърция е залята от това зърно. Тоест, нали разбираме, че то е едно и също зърно. Ако има проблем с него, най-вероятно нито гърците ще го вземат, нито който и да било друг. И тук проблем с безопасност няма, но това не означава, че ние нямаме проблем с земеделие и с производство. Имаме, трябва да си го намерим и не трябва да допускаме български производители да фалират, но трябва да преориентираме земеделието, за да може вече и малки региони да започнат да произвеждат това, което са произвеждали едно време. Благодаря ви, господин Камбарев, за това включване. Михал Камбарев, депутат от Продължаваме промяната, Демократична България. Бързам, защото